Здравейте, водители на силата! Новият епизод от Мандалорианецът излезе и в това видео ще му направя ревю. Както знаете, ще говоря само за спойлери, така че първо гледайте епизода и след това елате тук. Нека да започваме! Епизод 4 Убежището е режисиран от Брайс Далас Хауърд. Тази част от поредицата е лека промяна от предишните 3 и мисля, че беше нужна промяна. Епизодът започва в фермерското село на планетата Сорган. Докато племето си живее нормалния живот, те биват нападнати от нашественици, които му открадват цялата реколта. Когато за първи път видях нападателите, ми изглеждаха малко като орките от Властелина на пръстените. Хората от племето не могат да отвърнат на атаката и те започват да се крият където могат. Едни от тях са Омера и дъщеря и Уинта, които гледат с ужас как селото им било ограбено и разрушено. Отиваме при Мандалорианецът и Бебе Йода, които търсят убежище, където да не могат да бъдат открити от империята или гилдията. Бебето, разбира се, още си играе с уредите на кораба, докато на скенера не се появява точната планета за тях. Това е Сорган, която изглежда, че е една от най-задънените планети в галактиката. Когато Резар Крестът влиза в атмосферата на планетата, той бива забелязан от селените. Сигурно рядко виждат такова нещо. След като кацат, героят решава да разгледа мястото, докато детето стои в кораба, но както знаем, то си собствено мнение за нещата и двамата тръгват да разучават. Много ми е забавно, когато това древно същество ходи до големия брониран ловец на глави. Двамата пристигат в някакво заведение. Докато преминават през масите, виждаме, че един от клиентите е Кара Дюн, която ги наблюдава. Докато Мандо разпитва една сервиторка за жената, тя изчезва и той излиза да я търси, защото си мисли, че тя е от гилдията. Отвън двамата започват да се бият, докато не са спрени от сърбането на бебето, което ги гледа. Мандо предлага да спрат. И така те влизат вътре. Разбираме, че Кара е бивш бунтовнически войник, който е участвал в армията след битката на Ендор. Тя е преследвала и убивала бивши имперски военачалници, но след като са премахнали повечето от тях, работата им започва да клони повече към политиката. Това е нещо, което тя не иска да прави. И сега Дюн е на планетата като ранно пенсиониране. Изглежда, че планетата вече е заета от някой, който е преследван, така че Мандо решава да си тръгват. През нощта хората от селото отиват при Герони. Те го молят да им помогне срещу нашественици, тъй като той е Мандалорианец или поне носи такава броня. Парите, които предлагат, не са достатъчни и така те си тръгват. Преди да отпътуват, те споменават, че живеят в средата на нищото, което може би няма смисъл да го казват. Това хваща на Мандо вниманието и той пита дали имат жилища, при което те отговарят позитивно и Герони решава да отиде с тях до селото. С печелените кредити той предлага на Кара да се присъедини към него. Тя се съгласява и героите ни отиват към селото. Пристигналата помощ, разбира се, е много добре приета от хората. Герот ни постоянно под внимание дори в това обикновено земеделско село, което ми харесва. Но Мера успява леко да го успокои и той позволява на децата да си игра с бебето. Жената пита Мандо кога за последно си е показал лицето пред някой. Той казва, че не го е правил от когато е бил дете и че е бил щастлив, когато мандалорианците са го взели под крилото си, след като родителите му са умрели. Точно така очаква да е станало и се чуда дали ще видим как по-точно се е случило това. Може би няма, което няма да ми е проблем. Когато Мандо остава сам, той си сваля шлема, за да яде. Това за първи път го виждаме, но се радвам, че дори не ни показват дезаната част на главата му. Едва ли ще е някаква голяма изненада, ако ни го покажат за първи път, но е хубаво, че поддържат мистерията. Разбираме също, че ако Герони си свали шлема на публично място, то тогава няма да може да го носи отново. Това предполагам, че е нещо като код на племето му. Кара и Мандо разучават зоната около селото и чрез голяма стъпка в земята разбират, че има ATST. Предполагам, че то е останало от времето на империята и сега като е няма, тези хора са взели и за да всяват хаос. Това променя нещата и двамата съобщават на населението, че не могат да живеят повече тук. Хората ги молят да им помогнат, но тъй като те са само двама, няма какво да направят срещу тази машина. Но Мандо решава, че могат да им помогнат да се научат да се бият. Населението се съгласява и така започва планирането на тяхната стратегия. Това много ми напомня на самурайски филм, в който герой защитава мирно село от по-силните бандити. Дори има подобен епизод във войните на клонираните. Чрез класически монтаж виждаме как върви процеса на тяхната тренировка. Повечето успяват да научат нещо, но изглежда, че Омера наистина умее да стреля. Не разбираме повече за миналото й, но ми е интересно откъде е придобила толкова точна стрелба. Когато слънцето залязва, Кара и Мандо отиват в лагера на нашествениците. За да ги провокират, те слагат бомба в една от техните сгради. Но преди да си тръгнат, получаваме напрегната битка между героите ни и тях. Точно преди бомбата да експлодира, героите ни се измъкват от лагера. При това ATST-то започва да ги преследва, докато те не го изпреварват и пристигат в селото. Харесва ми как машината изглежда сякаш е чудовище с тези червени светлини като очи. Точно когато машината ще стъпи в пана, тя спира и започва да стреля, докато нашествениците атакуват барикадите. Този широк кадър ми допада. Кара решава да привлече вниманието на ATST-то чрез пушката на Мандо
и така да падне в дълбоката вода. През това време цялото население се изправя срещу потисниците си. Чрез малко търпение и добър изстрел, Дюн успява да вкара машината във водата. Мандо хвърля бомба в кабината и ATST-то експлодира. Поради това нашествениците отстъпват в гората. Седмици по-късно героите ни са все още там, но Мандо иска да остави бебето с тях, защото иска детето да има по-спокоен живот. Героят ни отказва напълно да избере този начин на живеене и сигурно още ще търси възможност да се докаже като истински мандалорианец. Въпреки това, член на гилдията ги намира и преди да може да стреля по бебето, Кара го убива. Знаех, че детето няма толкова лесно да се отиде, но това беше напрегнат момент. И така Мандо си тръгва заедно с него, за да го защити. Те се сбогуват с хората и Кара и отпътуват отново към незнайно място. Сериалът наистина се движи бързо и ми харесва. Дори да бяхме на Саргон само този епизод, получихме окей история и не се усещаше прибързано. Кара ми хареса в епизода и бих искал да я видим пак. Определено ще се появи по-нататък и ми е интересно поради какво. Епизодът ми хареса и мисля, че за сега той е на последното ми място, но това със сигурност не означава, че е лош. Много ми е интересно да видя какво ще стане в следващите епизоди. Дали гилдията или империята ще настигнат героя ни. Мандалорианците със сигурност си създадоха и те проблеми в миналия епизод, така че може би Мандо ще ги намери, за да им помогне. На средата на сезона сме и нямам търпение да видя докъде ще стигне историята. Какво мислите за епизода? Напишете в коментарите. Благодаря ви, че гледахте видеото и нека силата бъде с вас.